Добър вечер, скъпи новатори! Надявам се да се чуваме и виждаме и да не сте забравили, че днес имаме лайв в 6 часа. Ще изчакам малко, за да се съберем. Момент само да видя дали тръгна лайфът и в групата. Чудесно! Добре, надявам се, чува се. Пуснах си звука, за да видя дали се виждаме, чуваме. Според мен всичко е наред. Включвайте се. Приготвила съм ви много интересна тема. Надявам се да се включвате активно, за да бъдете активни, защото темата е много интересна, именно как да открием мисията си и да се реализираме успешно. Аз съм Даниела Милева, кариерен консултант и ментор личностно кариерно и бизнес развитие с 18 годишен опит в областта. Радвам се, че сме отново заедно. Канете свои приятели, познати тук в групата, защото ще говорим за фундаментална тема, а именно реализацията. Напишете ми дали всичко е наред с лайфа. Темата за реализацията ми е на сърце, защото вие знаете, че аз съм кариерен консултант с дългогодишен опит и реализацията всъщност лежи в основата на нашето съществуване. Реализацията е нашето себеосъществяване. Тоест, какво означава това? Това е начин, по който изразяваме себе си. А ние изразяваме себе си чрез нашата мисия, т.е. през приноса, който даваме, чрез това, което правим, чрез това, което работим. И който не обича това, което прави, той не изразява себе си по правилен начин и няма как да бъде щастлив и удовлетворен от живота си. Така че коренчето на нашето щастие лежи в начина, по който изразяваме себе си в професионален план. Сега разбирате ли колко е важно да реализираме себе си и то по правилния начин, защото от това зависи до голяма степен щастието в живота ни. Колкото и да не ви се вярва, това е истината, за съжаление. Напишете ми в коментар откъде сте и дали всичко е наред с звука и лайфа. И докато се съберем повече хора, моля да ми напишете кой каква професия практикува и дали смята, че напълно изживява мисията си към момента. Изобщо какво разбирате под това да живееш в мисията си. Много бих се радвала. Напишете ми в коментар. Ще очаквам. Надявам се да се включвате, за да се случи една добра дискусия. Също така напишете ми, ако не сте удовлетворени от работата си и какво всъщност ви липсва. Хайде, бъдете активни, за да се получи добра дискусия. Защо ви питам всичко това? Защото причината да стана ментор личностно, кариерно и бизнес развитие е точно тази. Защото в ежедневието си, интервютата, които водя на ежедневна база, виждам как младежите не знаят какво искат да учат, подрастващите не знаят какво искат да работят. Масово хората в работоспособна възраст не са щастливи на работното място. Малко се говори за щастието на работното място. Това не е много популярна тема и все повече говорим за бърнаут, за депресия, за тревога, за панически атаки. И всичко това е една тревожна статистика, за съжаление. Защо според вас по време на нашите дядовци и баби, които не са имали
нашите ежедневни удобства, които сега ние имаме. Като чудесна работна среда, например. Тук работодателите вече се надпреварват кой да осигури по-добра работна среда на своите служители. Но въпреки това, нашите дядовци и баби, за тях не сме чували да са били в стрес, в прегаряне, тази толкова модерна думичка напоследък, да са били тревожни, или не сме чували за каквито и да било нервни емоционални сривове, докато в днешно време почти всеки един от нас е преминал през депресивни състояния и пристъпи на тревожност и паника. Защо според вас се получава така? Можете ли, обяснявате ли си го? Надявам се да се включите по-активно в лайфа. Колко от вас чувстват негативна емоция, когато си помислят за работата си? Колко от вас се събуждат тревожни всяка сутрин от мисълта, че трябва да ходят на работа, която не харесват? Чувствате ли се тревожни, потиснати, с нежелание се отправяте към рутината на работното място? Моля да ми напишете, ако се чувствате зле, само като си помислите, че трябва да ходите на работа. Колко от вас не харесват това, което правят? Или чувстват, че това, с което се занимават, не е мисията им? Както вече споменах, от работата ви зависи дали ще сте щастливи в живота си. Това е така, защото ние изразяваме същността си през работата. Ако не работим това, в което ни бива, ние няма как да изразим себе си, няма как да сме щастливи, защото не удовлетворяваме наш първичен инстинкт. Нуждата от развитие и принос. Помислете реално, работите по 8 часа, а някои повече. По 1-2 часа пътувате от и за работа, особено в големите градове, това е напълно нормално и е ежедневие. 8 часа спите, т.е. се възстановявате от работата си и ви остават едни 6 часа, които не са свързани с работа. Но ако вие не се чувствате щастливи на работното място, където прекарвате по-голямата си част от времето, дали ще сте щастливи през свободното си време? Истината е, че не. Няма да сте щастливи, защото ще пренасяте тревогата от работата си и в къщи. Сега искам да направим една проверка. Вие доколко сте щастливи на работното си място, защото има хора, които не осъзнават, че не са окей на работното си място. Искам да си отговорите честно на следните въпроси. Ще ви дам такъв чеклист, в който да проверите къде се намирате. Например, работата отговаря ли на принципите ви или правите нещо, в което не виждате смисъл? Или по-лошо не отговаря на ценностите и разбиранията ви? Много често хората, които си търсят работа, една от главните причини, поради които искат да сменят работата си, това е точно това, че задълженията им включват дейности, които не са част от ценностната им система, не отговарят на принципите им. И това създава вътрешен конфликт в тях. А когато имаме вътрешен конфликт, това е една такава спирачка и саботаж, който не ни позволява да се развиваме.
Второ, искам да си помислите, стига ли ви времето на работното място или винаги задачите са ви повече, отколкото можете да свършите. Ако задачите са ви повече, това със сигурност показва, че има остатъчен стрес в работата. Това, че не ви стига времето да си свършите задачките, ви води до стрес. Можете ли да ми напишете до тук дали се разпознавате някъде? Търпите ли лошо отношение в работата си? От шефовете, от колегите? Тоест, намирате ли се в токсична среда? И знаете ли, че съвсем не е окей да се намирате в токсична среда и не е нормално да има лошо отношение на работното място? Чувствате ли се оценени или каквото и да направите ви намират ви грешки, упрекват ви за някакви неща, вместо да ви хвалят, постоянно ви упрекват в нещо, което не сте направили според нечии чужди представи. И това е важно, защото по такъв начин ви смаляват и вие понижавате самооценката си, която е много важна за напред в развитието ви. И не трябва да оставяте хора да ви смаляват. Имате ли свободата да си организирате времето и задачите, както сметните за добре? Или шефът ви се меси във всяка дреболия и така се вглежда в древните неща и не ви дава свободата да изказвате мнение, да бъдете себе си. Тоест чувствате се безгласна буква, че нямате право на мнение, нямате право на позиция. Колко от вас се намират в такава ситуация? Друго важно нещо. Носите ли отговорност за грешки, породени от липса на ясни инструкции в работния процес, което създава хаос и води до грешки, за които се прехвърля вината върху вас? Много е важно да осъзнаете, защото много често в организациите липсва структуриран организационен процес, който ясно и категорично показва кой докъде му се простират задълженията. И много често хората, които искат да се доказват, приемат чужди отговорности, а хората, които така бягат по тъч линията, пък умело прехвърлят свои отговорности. Така че тук е много тънка границата да осъзнаете вие от кой тип хора сте и всъщност дали в старанието си да се докажете, да покажете колко можете, не поемате и чужди отговорности, които ви натоварват и допълнително ви стресират. Другото, което искам да ви попитам е дали заплатата съответства на усилията, които полагате. Защото е много важно да има равностоен обмен между даване и получаване. Защото колкото даваме, толкова трябва да получаваме. Ако даваме повече, отколкото е необходимо и отколкото се очаква от нас, много скоро ние ще се почувстваме, чувстваме, че се прераздаваме и не ни е достатъчно добре заплатена работата. За работата, която вършим. От друга страна пък, ако смятаме, защото има и такива хора, които се подценяват и смятат, че им се плаща повече, отколкото усилия полагат, тогава пък ние се принизяваме, смятаме, че не заслужаваме заплатата и започваме да действаме отново с идеята
да дадем повече от себе си и отново се изместваме от правилния обмен между даване и получаване. И тук е много, много важно да сме на правилната позиция, защото равностойният обмен, това е един основен закон в света, че даването трябва да е колкото получаването, за да са удовлетворени и двете страни. Друго, което искам да ви попитам е, мислите ли за работата си и през свободното време? Ако го правите, това означава, че вие всъщност пренасяте отговорностите си и проблемите си от работа в къщи и сливате работния процес с личния живот и не правите баланс между работа и личен живот. Нещо, което е много важно, за да имате пък правилни взаимоотношения в къщи. Виждате ли перспектива в това, което правите? Защото много хора работят работа, от която не виждат смисъл. Това ни вкарва в една апатия и такова чувство на безполезност. Все едно не правим нищо съществено в живота си. Изказват ли от вас... по-скоро исках да погледнете дали от вас се изискват повече задачи с нереалистични срокове и огромен натиск да се свършат, което така ви вкарва в много стресови ситуации. Чувствате ли се така, сякаш всеки ден е борба, за да не се сринете психически и физически? Ако се разпознавате, вие не само не сте в мисията си, но и сте на прага на пълно прегаряне. Ако не вземете веднага мерки, организмът ви ще го направи вместо вас. Последиците могат да бъдат жестоки в зависимост от това какво е нивото на стреса, каква е продължителността на свръхнатовареността, която имате в работния процес. Дали липсва контрол върху работата или липсва гъвкавост в работния процес. Ако нямате никакъв контрол върху решенията, които касаят работата ви. Ако нямате поставени ясни цели и посока за това какво се изисква от вас. Ако ви се налага да работите след работно време. Ако ви липсва личен живот и възможност за почивка. Ако ви липсва признанието, например, на ръководството. Токсичната среда също е много, много важен фактор, ако се намирате в токсична среда. И некоректни колеги, например. Ако сте подложени на постоянен стрес, постоянен натиск за нещо, ако ви липсва подкрепа, ако колегите не споделят знания, ако не виждате смисъл в работата си, всичко това води организма до пълно изтощение, апатия, безразличие и депресия. Това са симптоми на прегаряне, на тревожност, достига се и до панически атаки и организмът тотално ви крещи: имам нужда от помощ. И в най-неподходящия момент изключва. Колко от вас се намират в подобна ситуация? Можете ли да припознахте ли се? Колко от вас се намират? Така. Добре. Аз, харесвам работата си, чувствам се полезна, задачите са ми точно определени. Аз работя сама, нямам проблеми с колеги.
с много малки изключения, оценяват ме справедливо, имам свобода да разпределям времето си. Браво, Жени! Не поемам чужди отговорности, заплатата ми е релевантна. Чудесно! Тоест, това означава, че си на мястото. Така, на този етап съм доволна от заплатата си, психическият труд не може да се компенсира с нищо. Каква перспектива има в работата на медицинска сестра в кабинет? Добре. Ами точно тук, Добрина, точно тук е осъзнатият избор. Ние да се огледаме в това, всъщност, което не ни харесва в живота и да видим как можем да го променим. Тоест, на мен друга квалификация ли ми трябва, за да, примерно, да не съм в това положение, в което не съм удовлетворена. Така. Точно преди 1 година ми се случи бърнаут с тежки последици. Да. За съжаление, наистина са тежки последиците и много малко хора осъзнават колко са тежки. Защото наистина води до... Най-интересното е, че когато ни се случат такива тежки последствия, ние чак тогава намираме смелостта да променим нещата. А до тогава някак си ги неглижираме. Защо? Защото ги виждаме като невъзможни. Как ще напусна работа, която не харесвам, при условие, че имам кредит за плащане? Нали? И човек не вижда начин. Чувства се притиснат от обстоятелствата и не вижда начин. А всъщност това е въпрос на осъзнат избор. Защото ние се ограничаваме, смятаме, че няма да намерим по-добра възможност, а възможностите са навсякъде. И всъщност, ако си примахнем ограничението, ние дори можем да намерим и по-добра работа, с по-добро заплащане, с която да се чувстваме окей, да си плащаме кредита и всичко да е наред. Но ето там е зоната на комфорт, да прескочим зоната на комфорт. В линейната структура на организацията, която все още съществува, особено в семейните фирми, не винаги компетенцията на власт имащите е адекватна. Точно така, за съжаление, Гери. Това създава условия на дисбаланс. Създавам този коментар като наблюдател, но етапите са ми познати в емоционален план. Комуникацията е взаимодействие и е проекция на личността и разбирането за функционалите на елементите. Точно така. Идеята ми за този лайф беше точно да поговоря за мисията, защото малко хора от нас всъщност разбират, що е това мисия. И виждам, че когато водя интервюта, много малко хора разбират какво означава това да живееш в мисията си и защо пък ни е нужно да живеем в мисията си, какво значи това. И точно поради тази причина така исках да открехна темата за мисията, защото тя е фундаментална за мен. За мен мисията е начин за себе изразяване. Начин да изразиш себе си чрез действие, чрез принос за някой друг. А всъщност това е смисъла и на живота ни като цяло. И за това се казва, че всеки един от нас слиза с конкретна мисия. И точно поради тази причина ние се раждаме с конкретни таланти и способности. Тоест на нас ни е даден хляба в ръцете, само трябва да го осъзнаем, да го развием и да даваме своя принос. Но какво се случва по пътя?
Колко от нас познават талантите и способностите си? Много малка част, за съжаление, и аз ежедневно го виждам, когато говоря с хората в интервютата. Защо? Защото ние сме учени на прагматичност. Ние сме учени да сме прагматични, вместо да следваме сърцето си. Това какво е мисията, знаете, че аз обичам да обяснявам дадено понятие, като казвам какво не е всъщност. Мисията не е една професия, нито една дейност, нито една заплата, нито е нещо материално. Мисията е чувство на задоволство от това, което правим. Чувство на пълна удовлетвореност от себе си, от живота си, от приноса, който даваме. Мисията е съвкупност от емоция на любов към това, което правите, на задоволство, защото го правите добре и ви се отдава най-естествено, на удовлетвореност, че помагате на някого, удовлетворявате нечия нужда и на всичкото отгоре ви плащат за това щастие. Ето това за мен е мисията. Колко от вас споделят това, което ви казах като мисия? И колко от вас живеят в мисията си? Точно преди година взех решение за промяна на попрището и в деня, в който трябваше да започне, се случиха здравословните ми проблеми. От една страна си мислех, че ми се слага спирачка, защото това не е моето, а от друга страна това е вид проверка дали съм готова за промяната. Да. Да, получаваме понякога такива проверки. За да даже не по една такава проверка. Понякога се подлагаме се на няколко такива проверки. Тук, Добрина, мога да те посъветвам. Правилния избор избирай през сърцето. Т.е. компасът трябва да ти са чувствата. Когато се чувстваш удовлетворена, щастлива от крачката, която поемаш, независимо от страха, може да се страхуваш, но въпреки това, правейки я, това те кара да се гордееш със себе си, това значи, че е правилната крачка. Тоест, твоят компас винаги е твоите емоции. Ако емоциите са положителни, значи това е правилният път. Ако емоцията е отрицателна, значи не е твоя път. Тоест, ти може да се страхуваш да направиш крачката, но това да ти е едно такова хубаво чувство, нали? Страха не винаги се взима от негативната нотка. Сам по себе си страха не е лошо нещо. Въпросът е обаче дали ще му дадем воля да се изяви и да ни стопира, или ще дадем порива на вдъхновението да ни накара да направим крачката въпреки страха. Добре. Но защо всъщност не можем да реализираме себе си? Защото, скъпи новатори, защото сме възпитавани като цяло за време, което вече не съществува. Нас са ни възпитавали. В момента пазара на труда е толкова динамичен и не само пазара на труда, технологиите, изкуственият интелект промени хода на пазара на труда. Въобще живеем в толкова динамично време, а сме възпитавани за време, което вече не съществува. Точно тук трябва да преразгледаме ние в какво вярваме и колко сме осъзнати по отношение на нашето развитие.
Морално-етичният комплекс би могъл да бъде ограничаващ. Умението да препрограмираш предрича промяната и дава нов импулс в служенето. Браво, Гери! Благодаря ти, че се включваш. Супер! Много съм щастлива. Много съм щастлива, че се включвате и взимате участие, защото за мен това е тема, която така, аз всъщност заради тази тема започнах да се занимавам с личностно, кариерно и бизнес израстване, защото виждам как хората масово са неориентирани, неориентирани още от тръгването в кариерния път. Това смело го заявявам, че се случва и в момента. Затова аз съм част и от групата Мисия Деца, в която говорим много за това нещо. Как родителя не трябва да се меси в хода на живота на детето си, в развитието. Детето само трябва да избира пътя. Родителят може само да участва до там, до където може да установи какви са талантите и уменията на детето. Защото ако се намеси в изборите на детето, примерно, много често това се получава и аз го виждам ежедневно, че една от причините да не могат да се реализират децата ни, това е, че е нямало кой да ги ориентира в кариерата. И за съжаление много малко родители към момента използват нас като кариерни консултанти. Ето, примерно, да, мен ме търсят вече все повече, за щастие, родители, които осъзнато искат да ориентирам детето в силните му страни и в посока на неговото развитие, за да може да още от образованието да започне да се развива в правилна посока. Но много често родителите в старанието си да осигурят по-добър живот на детето, според тяхната гледна точка, го насочват в платежоспособни и модерни професии, в които обаче детето няма нужните качества. И водени в старанието си, хайде дай сега учи право, защото да си адвокат е престижно и платежоспособно, ама не от всеки става адвокат. Или учи, примерно, платежоспособна професия, за да си добре в живота. Ама да, но примерно ние си записваме децата да учат математика, ако не се справят добре с математика, а вместо да ги записваме на рисуване, защото, да кажем, там смятаме, че да, ти рисуваш добре, не ти трябват курсове, ама математиката, там имаш проблем. Нали? Хайде отивай на математика, за да наваксаш. Но всъщност идеята е съвсем различна. Ние да насочваме децата и да ги развиваме в уменията, които имат към момента, за да стават все по-добри в това, което правят и това, което могат, най-естествено. И само тогава те ще вървят и ще бъдат добри в това, което правят и няма как да не реализират себе си по най-успешния начин. Да, това е големият проблем. Много спорим с родителите ми, които живяха и работиха по това време. Тогава, където започнеш работа, там трябва да се пенсионираш цял живот в един коловоз. Да, за съжаление. А знаеш ли, Добрина, че в момента работодателите не гледат на това да работиш на едно и също време прекалено дълго време, да работиш на едно и също място прекалено дълго време, защото го считат, че ти липсва развитие. Тоест, когато правиш цял живот едно и също нещо,
Да, едно време е било нормално, защото освен в заводите, нямаше кой знае колко възможности за развитие и себеизразяване. Но в днешно време, в възможностите и динамиката на днешният свят, в който живеем, ние буквално имаме неограничени възможности. И когато, да кажем, стоим на едно и също място дълги години, това за работодателя е маркер, че човекът не желае да се развива. Затова, че в днешно време това не е добър знак. Това да работиш цял живот в едно и също предприятие или една и съща организация. Свободната воля има висш духовен произход. Възпитателният процес е в процес на преход. Слава на Бога! Благодаря за това послание. И аз благодаря, Гери. Една от причините, поради които не можем да се реализираме успешно, е точно поради тази, че първо, никой не ни е насочил кариерно, не ни е ориентирал професионално. За съжаление, все още нямаме този навик, ние като родители, да се обръщаме към професионалисти, да ориентират децата ни. Не позволяваме. Другото важно нещо е, че не познаваме сами себе си и силните си страни. Ние не можем да развиваме нещо, което не знаем какво точно притежаваме. Нали така? Защо се получава така? Защото ние сме обърнати навън от нас. Ние не се вглъбяваме в себе си какво умеем, в какво сме добри, а ние гледаме да се харесаме, да бъдем приети, да бъдем удобни за другите, за да успешно да се впишем. И това автоматично изключва нас като личности и какво ние желаем и имаме като силни качества. Другото важно нещо. Развива ли се това, което не можем, вместо да развиват това, в което ни бива? Това нещо го споменах вече. Т.е. ние не развиваме талантите на децата си, развиваме това, в което не ги бива. И това все още го има, за съжаление, и все още такъв е процеса. Много важно е да осъзнаем, че не можем да се реализираме, ако смятаме, че сме длъжни да удовлетворяваме чужди очаквания. А кога смятаме, че сме длъжни? Когато ни е вменено, че сме длъжни. Когато сме възпитавани на условна любов. Много често това е модел на поведение на родителите, на тази условност. Нали? И ние като добри хора искаме да удовлетворим очакванията на нашите родители, но това със сигурност няма да доведе до щастието ни в дългосрочен план. Следващо нещо много важно. Когато идеализираме някой, че смятаме, че е наш дълг да сбъднем нечия чужда мечта. Много често има майки, които са се отдали на семейството си, не са завършили, да кажем, образованието си, не са тръгнали да се развиват в професионален план заради семейството. И такава майка остава тази горчива опитност, която малко или много предава на децата си. И в тези случаи така неудовлетворена майка, много съвестни деца се опитват от лоялност да сбъднат мечтата на своя родител, но това отново не води до щастие на самия човек, защото всеки един се ражда с конкретен път в живота си и когато поемеш пътя на друг човек, ти няма как да си щастлив и няма как да си добър
там в другата мисия, защото ти имаш своя. И в тези случаи Вселената винаги ни подлага на изпитание, за да можем да се осъзнаем, че не вървим в правилната си посока. Така че е много важно да осъзнаваме тези неща в живота си. Голяма промяна в сина ми, когато го оставих сам да взима решения. Мога да кажа, че съм горда със себе си, че успях. Браво, Мария! Супер! Ето, това е да действаме осъзнато. Никой не е безгрешен, но когато сме осъзнати и се интересуваме и се обръщаме към знанието, към развитието, имаме възможност да правим осъзнати избори в последствие. Така че е много важно, ако сте в такъв модел, в който, да кажем, от лоялност искате да сбъднете на някой от родителите ви мечтата, ако сте се разпознали тук, стопирайте се веднага, защото никога няма да успеете да реализирате себе си в пълния си потенциал, така както бихте го направили, ако вървите по собствения си път. Освен това, следването на стереотипи също е много пагубно. Аз много обичам да давам примера с музикант къща не храни, защото той все още е актуален. И в старанието си родителите да предпазят уж детето си от провал в живота, всъщност не осъзнават, че му вкарват едни такива стереотипи, които отново са за миналия век. Истината е, че пазара на труда е толкова динамичен в момента, че буквално всяка година се заличават едни професии и възникват нови. Изкуственият интелект превъртя играта на пазара на труда. И професиите на бъдещето, които няма да изчезнат, са точно професии, свързани с емоционалното себеизразяване, което включва и творчеството. И не е правилно да робуваме на старото време, е нужно да бъдем новатори и да виждаме бъдещето, да предвиждаме какво се случва сега и какво би следвало да разсъждаваме за бъдещето. Защото аз ще ви дам пример само тук в рамките на една година от старта на ChatGPT. Тотално се стопираха професии като преводаческите услуги и те не са се стопирали, разбира се, но обемът на работата е изключително намаля. Същевременно професии като копирайтинга, например, която беше доста модерна професия само преди една-две години, а сега вече е заместена от изкуствен интелект и всеки разчита на ChatGPT вместо да се обръща към копирайтър. И хората, които са тръгнали да се развиват в тази насока, докато се развият, тяхната професия вече не е актуална. Разбирате ли в колко забързан, динамичен живот живеем вече? И ние, ако сме със старото мислене от миналия век, когато буквално не са се случвали кой знае какви промени в живота в голям отрязък от време, сега нещата се случват в рамките само на година. И ето това новаторското мислене е много важно. Ние да се абстрахираме от старите модели, да уважаваме родителите си и техния начин на мислене, но ние трябва да действаме осъзнато и да разбираме, че всъщност те са живяли
в друго време с други опасности от живота и които към днешно време не са релевантни за нас. И вместо да се предпазваме от минали неща, е по-добре да се концентрираме тук и сега, за да можем да предвидим наясно бъдещето, което е толкова динамично, че изисква да сме осъзнати и мислещи хора, а не да робуваме на стари модели. Надявам се така да ви е интересна темата. Пишете ми някой разпознали се за професиите, въобще тръгвал ли е някой по пътя на родителите? Или по-скоро вие сте решавали на къде да поемете в професионален план? Важно е, много е важно професионалното развитие. Други важни неща, които ни пречат за развитието. Липсата на вяра в себе си. Ниската самооценка ни стопира от всякъде. Това да се страхуваме от провал. Това да се страхуваме да излезем от зоната на комфорт. Липсата на цели и мечти също. Ако ние нямаме цели и мечти, реално ние нямаме визия за бъдещето си, реално ние не живеем през мотивацията и вдъхновението. Ние просто съществуваме. Ограниченото мислене, това, което споменах вече, да не мислим старите модели, на които сме учени, защото ние вече живеем в ново време. Това да спрем да се сравняваме с другите. Няма нужда да се сравняваме. Няма нужда. Това сравнение всъщност е много пагубно, защото, както вече казах, всеки един от нас се ражда с конкретни таланти и способности. Хлябът ни е даден в ръцете. Ние трябва само да погледнем себе си, а не другите какво правят. Много е важно това да го разберете. Записах психология на 45. Единствено брат ми ме подкрепи. Останалите реагираха много бурно. За кога да уча? Докато си създам име, щяла да се пенсионирам и всякакви такива. Ами ето, това е негативното мислене на обкръжението и ето защо е много важно да внимаваме с кой допускаме до обкръжението си, но когато става въпрос за най-близките хора, понеже не можем да избягаме от тях, е важно да сме осъзнати, да ги приемаме такива каквито са, че това е тяхното ограничаващо мислене. Те имат право на това ограничаващо мислене, но това не трябва, Добрина, да те стопира, защото ти очевидно нямаш такова мислене и точно тук е осъзнатият избор да прецениш, че това е тяхно мнение, но не и твое. И това важи за техния живот, но не и за твоя живот. Така че, адмирации за психологията. Чудесно. Добре. Не можем да се реализираме. Точно голяма роля играе и обкръжението. Също така да умеем добре да управляваме времето си и да не се поддаваме на перфекционизма, защото ако някой го мисли за положителна черта, за мен всъщност перфекционизма е не хубаво качество, защото перфекционизмът е една голяма спирачка. Той ни кара да се вглеждаме в детайлите и да изпускаме голямата картина. И когато изпуснем голямата картина, ние пропускаме момента и пропускаме и шансовете си. Затова, че е много важно да действаме и то преди да сме готови. Затова слогана ми на книгата ми е точно такъв.
Скачай преди да си готов. Моментът е сега. Винаги моментът е сега. И никога няма да се почувстваме готови за нещо, преди да сме скочили. Защото когато направим крачката, той пътя сам ще се отвори. Дори да нямаме ясна представа коя е следващата стъпка, тя просто ще ни се открие. Стига да направим крачката. Да имаме смелостта да скочим преди да сме готови. Надявам се да сте разбрали, че ние следваме мисията си само тогава, когато използваме пълния си потенциал. Всеки един от нас се ражда с конкретни таланти и способности, за да се изхранва през живота си, и ако следва уменията си, то той върви в мисията си. Защото човек, който използва пълния си потенциал, няма как да не успее и успехът му е неизбежен, защото ще прави нещата от можене. Няма как да не си добър, да не успееш в нещо, в което те бива. Няма как да се случи това нещо. И не само, че ще успееш, но и няма да се чувстваш зле от това, няма да чувстваш, че работиш, защото ще го правиш по лесният за теб начин, защото когато на човек му се отдава нещо, той го прави с лекота и с удоволствие най-вече. Така, какво ни е нужно, за да открием мисията си и да вървим стъпка по стъпка? Нужно ни е модел. Нужна ни е стъпка по стъпка някой да ни хване за ръка и да ни покаже как да опознаем себе си. Как да изчистим блокажите си и как да реализираме себе си. Защото истината е, че много от нас не са сигурни в силните си качества. Не познават талантите си и дори не са се замисляли какво искат от живота си. Защо? Защото, както ви казах, ние сме учени да бъдем прагматични, да следваме стереотипи, какво е прието, какво не е прието, да угаждаме на другите, за да ни приемат, да ни харесват и така забравяме за себе си. А всъщност всичко започва от това, кой съм аз, какво искам от живота си, не какво другите очакват, а какво аз искам. Нашата мисия е да опознаем себе си, мисли, чувства, емоции, силни страни, какво е важно и ценно за нас, да започнем да го отстояваме, да открием и преработим всичките си блокажи, страхове, негативни убеждения, вътрешни конфликти и тогава ще сме готови да разгърнем пълния си потенциал. Затова аз ви съветвам да се поогледате около себе си и обкръжението си, да видите какво не ви харесва, да видите кой ви пречи и ви дърпа назад и да изберете да преоткриете себе си и как да реагирате на обкръжението си, когато някой ви стопира. Какъв живот искате за себе си и къде точно сте излезнали от мисията си. Ако не знаете как да откриете силните си качества, ви каня в моя курс Живот в мисия, който стартира сега на 17 октомври и в който ще ви помогна да откриете и преработите всички свои блокажи, свързани с работата и да разгърнете пълния си потенциал. Как го правя? Чрез моята 4-стъпкова коучингова система, която съм си разработила на база опитът ми до момента в кариерата, на пазара на труда. И общо взето искам да ви кажа, че без да познавате себе си, няма как да знаете с какви ресурси разполагате и какъв потенциал имате за разгръщане. Без да премахнете съмненията в себе си, няма как да излезнете от зоната си на комфорт, за да тръгнете и да сбъдвате мисията си.
Докато не заемете правилното място в обкръжението си, няма как да получите статуса, който е тъй необходим в работната среда. Защото масово проблемите, с които идват при мен, свързани с работата, моите клиенти, са точно токсичната среда на работното място. Токсичната среда, как да се справим? Открийте своето защо. Това е разковничето, за да не ви се налага да работите повече. Защото когато откриете своето защо, вие всъщност ще сте открили своята мисия. В курса ще ви покажа как в 4 лесни стъпки да намерите вашето призвание, вашето защо, което ще ви кара да се будите с вдъхновение всяка сутрин. Чрез моята 4-стъпкова коучингова система за откриване на мисията ще ви помогна да разгърнете пълния си потенциал, да видите смисъла в това, което правите и да се чувствате удовлетворени от живота си. Първата стъпка е да разберете каква е вашата страст, свързана с работата. Втората, какъв принос можете да дадете на другите. Третата, кое е вашето призвание. И четвъртата, коя е вашата професия. Човек, който е наясно с мисията си, е наясно със своята идентичност, знае какво иска и е в състояние да го постигне, без да робува на остарели вярвания и да гони платежоспособни или модерни професии. Така че през курса ще постигнете, ще сте наясно какво обичате да правите и в какво ви бива. Така ще сте открили вашата страст в работата. Ще знаете каква неудовлетворена нужда можете да задоволите на света и ще сте осъзнали своето призвание. Ще сте наясно къде искате да стигнете и какви стъпки да предприемете, за да живеете своята мисия така, че да се чувствате напълно щастливи и удовлетворени от себе си.